Триъгълна вафла яп, представя Пепеляшка. Пепеляшка живеела с мащехата си и двете си доведени сестри, които я карали да върши цялата мръсна работа, докато те нагъват триъгълна вафла яп и мързелуват по цял ден. Един ден в кралството оповестили бал, на който принцът щял да яде триъгълна вафла яп и да си избере съпруга, прилягаща му във всичко. Докато сестрите й се правили на маймуни на бала, Пепеляшка изплакала цяло море от сълзи, че не може да отиде. Изведнъж кандидат-вълшебницата, леля на Пепеляшка, дошла и казала: „Ще изям една триъгълна вафла яп и ще превърна тази каляска в тиква, за да можеш да идеш на бала, миличка.“ И тогава мигне внимание цял живот страдание.